Препоръки за правилно сгъване на бюлетината и коректно попълване на протоколите отправиха международните наблюдатели, проследили изборния процес в България в неделя. Въпреки това, те определиха вота като добре организиран и прозрачно проведен, но са категорични, че разписаните в закона ограничения за провеждане на предизборна агитация само на български език не позволяват на някои кандидати да комуникират със своите избиратели. Определени партии, които участваха като кандидати в изборите, използваха и ксенофобски изказвания, основно насочени срещу ромите и турските общности. Друг проблем, за който са уведомени международните наблюдатели, е купуването на гласове и организираният вот, който доведе до арести в Плевен. Мари Делос от Парламентарната асамблея на Съвета на Европа сподели, че са информирани и за външна намеса на друга държава в изборите. Делегацията бе информирана от различни събеседници за случай на намеса на правителството на една чужда държава в изборния процес. Българското национално събрание, току-що избрано, ще има като отговорност да успокои напреженията както вътре, така и вън от страната. В изборния процес у нас са участвали 42 наблюдатели от 27 държави.